Благодариме Ти, Господи, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти за днешния ден. Благодариме Ти, че ни събрана вечерна молитва. Благодариме Ти, че си дошъл преди нас на това място, защото Твоите обещания са верни, че където двама и трима събрани Твоето име, Ти ще бъдеш там. И затова ние вярваме, че Ти ни чуваш. Ние Те молиме да ни благословиш. Признаваме, че без Тебе нищо не можем да сторим. И затова имаме нужда от Твоята благодат, от Твоята сила, от Твоя мир. Господи, благослови ни, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни. Ти затова дойде на тая земя, за да потърсиш и да намериш погиналото. Ние Те молиме, Господи, всеки един от нас, който е дошъл да се докосне до Теб, да намери благодат и радост и мир и изцеление. Молим Те особено за Твоя раб Иван, който за първ път е между нас. Той е в големи отеснения, от всички отхвърлен, но Ти точно такива търсиш, Господи, за да ги утешиш, да ги благословиш, да ги изцелиш, да ги помилваш, да разрешиш всичките им проблеми. Господи, молиме Те за тежко болните, за Катерина. Смили се за тая душичка, Господи, и цели я върни от смърт в живот. Молиме Те за Даниела. Също Те молиме и цели от тая коварна болест. И цели на двете черния дроб, където се е настанил този дявол, наречен рак. Унищожи някоите образование и възкреси тия Твой рабин. Помилвай и Ана, Господи, която е също болна от рак, смили се за нея, помилвай я, тя оповава на Теб, Господи, развържи и пусни я, тя също е самотна, Господи, помилвай я. Сине Давидов, смили се за нас, за домовете ни, за родовете ни, за народа ни, Господи, благослови българския народ, помилвай страната ни. Опази България от катастрофални земетресения и наводнения, и бедствия и пожари. Господи, опази ни от терористични навези и актове. Господи, пази нашите сънародници, пръснати по целия свят, каквито и изпитания да преминат, опази живота им, да бъдат живи и здрави. Господи, благослови всички Твои люди, благослови подобни събрания тази вечер в тая страна и в целия свят, където се чете Твоето Слово, където се проповядва Твоето Евангелие. Изливай Духа Си на народа Си, Господи, укрепвай силите ни, давай ни сили, Господи, слава Тебе, защото си ни обещал да търсиме сила отгоре и ние търсиме и усещаме и получаваме и Ти благодариме. Молим Те за всички нужди на братята и сестрите, които са тук на това място, Ти ги знаеш. Молим Те, Господи, за майката на брат Иван. Моля Те, Господи, укрепи здравето и силите и върни я да бъде жива и здрава. Също Те молиме, Господи, за сина им Георги, върни го и освободи го от греха. Молим Те за всички български младежи, които са затънали, пленени, вързани, оковани от дрогата. Господи, развържи ги, освободи ги и помогни им да бъдат развързани, освободени и царени, да станат полезни, здрави за себе си и за рода си. Слава Тебе! Благодариме Ти, благослови ни, Господи, помилвай ни, Душе Святи, животворящи душе, оживотвори ни. Алилуя, слава Тебе! Молиме Те, Господи, за тия събрани на това място, за свещениците, които служат. Помилвай ги, благослови ги, употреби ги, благослови домовете им, семействата им, роднините им, всички, които престъпват прага на това, на този салон, Господи, да бъдат благословени. Слава да бъде на името. О, свети това място! О, свети това място! Слава Тебе! Благодариме Ти! Амин! Една песен, която знаем. 501. 501 предлага брат Панчо.
некрасиви речи и молби. Мисля, че всички ги знаят. Брат Димчо Лиши, даде тон. Некрасиви речи и молби, ги то в песни е живота ми, сам Исус, живота вечен е, всички в Тебе имам, а Христе. Коринтяните, 6 глава. Понеже сме съработници Христови, ние ви молим да не приемате на празно благодата Божия, защото казано е в благоприятно време те чух и в ден на спасение ти помогнах. Ето сега благоприятно време. Ето сега ден на спасение. Ние никому с нищо не туряме препънка, за да се не опорочи служението ни. Но във всичко се препоръчваме за служители Божии, с голямо постоянство в скърби, в нужди, в отеснения, при рани, в тъмници, в скитания, в трудове, в бдения и пости, с чистота, със знание
с дълго търпение, с благост, с Дух Святи, с нелицемерна любов, с Слово на истина, с сила Божия, чрез оръжията на правдата в дясната и лявата ръка. При чест и безчестие, при укори и похвали, смятат ни за измамници, но ние сме истинни. За непознати, но сме добре познати, смятат ни за умиращи, а ето живи сме. Показват, наказват ни, ала не могат ни умъртви. Огорчават ни, а ние винаги сме радостни. Бедни сме, а мнозина обогатяваме. Нямаме нищо, а всичко притежаваме. Устата ни са отворени за вас, коринтяни, сърцето ни е разширено. Вам не е тясно в нас, а е тясно в сърцата ви. Заравна отплата говоря като на чеда, разширете се и вие. Не се прагайте заедно с неверните, защото какво общо има между правдата и беззаконие? Какво общо има между светлината и тъмнина? Какво съгласие може да има между Христа и Велиара? Или какво общо има верния с неверния? Каква прилика между Божия храм и идолите? Защото вие сте храм на живия Бог. Както е казал Бог, ще се поселя в тях и ще ходя между тях. Ще им бъда Бог, а те ще бъдат мой народ. Затова излезте из средата им и се отделете, казва Господ, и до нечисто се не допирайте, и аз ще ви приема. И ще ви бъда отец, и вие ще бъдете мои синове и дъщери, казва Господ, Вседържител. Амин. Амин. Боже, разседнете. Молим ви, като съработници Христови, не приемайте на празно Божията благодат. Какво иска да ни каже? Наистина Господ дава благодат за служение, дава благодат за покаяние, дава Бог благодат за смирение, за всичко ни дава благодат и сила и възможност. И ето казва, тук е ден на спасение. Кое това е ден на спасение? Това е денът, когато ние заставаме пред Бога, изповядаме греховете си, молиме Го да ни прости всеки грех, неправда и беззаконие и получаваме по някакъв начин отговор, че греховете ни са простени. И всеки, който има тая надежда и вярва, има тая увереност. Макар, че хората може да ни се присмиват, както и по-надолу казва апостола, че ние се надяваме на неща, които не се виждат. Да, така е, не се виждат. Но ние трябва, като апостола, да внимаваме, да не тураме препънки на хората според служението ни. Наистина да бъдем препоръчани като Божии служители с постоянство, скърби, нужди и утеснения. Независимо от това какви са обстоятелствата, къде се намираме и какво правиме, ние трябва да бъдем препоръчани като Божии слуги. Защото вече в Новия Завет, когато завесата на храма се раздра, всеки християни имат достъп до Святая Святих. Разрешено ли е да застанем пред престола на Бога, пред престола на благодата, да молиме от Бога, да искаме да Му благодариме и да разговаряме с Твореца на Вселената. Това нещо не можеше да стане преди Исус да бъде разпънат на кръста. Трябваше първосвещеник, специален човек, да влиза един път в годината и целият да бъде покрит и да бъде вързан с едно дълго въже за крака, че ако го порази и го унищожи Господ, да могат да го изтеглят навън.
Общението с Бога беше страшно. Много добре знаеха израелтяните, че ако човек видеше Бога по това време, той умира. Изгаря. И Бог допусна само един израелтянин, Мойсей, да се срещне с Бога, да отиде на планината. Бог му каза, изуй обувките си, защото мястото, на което стоише свято, и ние знаем, че на всяко място сега, където се призвава Божието име, тия места са осветени, защото Исус казва, че който се закълне в храма, кълне се в оня, който го освещава. Кой го освещава? Божия Дух. Бог го освещава. И тук апостола ни казва, че при всички обстоятелства ние трябва да устояваме и да вярваме, както те са били в тия утеснения. И всеки един от вас може да каже, че има такива утеснения. Миналия път говорихме, че ако някой християнин каже, нямам проблеми, нищо не ме притеснява, всичко ми е наред, всичко, значи той нещо има наредно в него. Защото християнството е пътуване нагоре, пътуване и доближаване до Бога. Не може да искаш да се доближиш до Бога и да не имаш проблеми и трудности, а и писано е, че от Йоанна Кръстителя и насетне Царството Божие на сила се взима и насилници го грават. И ние трябва да се насилиме, да направим усилие, да се молим, да направим усилие, да четеме Божието Слово, да разсъждаваме, да мислиме, да слушаме Господ да ни говори, за да можем да влезнем в това общение. И той изрежда тук много неща, при които първите апостоли, не само той, всички така са служили. А и днеска верните последователи имат също утеснения. В скърби, в нужди, в утеснения, при рани, в тъмници, в скитания, в трудове, в бдения, в пости. За дълго търпение, с нелицемерна любов, и със Слово на истина и със сила Божия, чрез оръжията на правата в дясна и лява ръка. При чест и безчестие, при укори и похвали, смятат ни за измамници, но ние сме истинни. Смятат ни за измамници, но ние сме истинни. Така и сега. И нас някои ни смятат за измамници. И ние сме минали през много от тия неща и благодариме на Бога, че тогава наистина чувствахме трудности, проблеми, но тия времена беха славни. За непознати не читат, но ние сме познати. Смятат и за умиращи, но ето сме живи. Наказват ни, а не могат да ни умъртвят. Не могат да ни умъртвят. Един ден дойдоха и позвъняха, един мъж и една жена и казват, тук ли е живял Петър Велев? Да, тук е живял. Казва, ние сме неговите наследници. И аз казвам, наистина ли, откъде сте? Ами ние сме вика от Негушево. А, значи, вие сте моите наследници, аз съм Петърва и те надолу по столите, като побегнах. Читали са ме за умрел, ама аз съм жив. Правени са много опити да ме ликвидират, но аз съм жив. Защо? Защото Господ иска да бъде така. Ще ви прозвучи много като самохвалство, но ще ви припомня само някои неща, които нали, сега си спомням. Заплашван съм бил, няколко пъти ще бъда ликвидиран. Директно от полковник Владимиров ме пана за гушата и казва, знаеш ли колко начин имаме да те ликвидирам? И аз му казвам, на бодлива крава Бог круга не дава. Така ли е? Ми така, викам, няма да стане. Ще видиш.
Един пророк от Божия църква, святко Джонго, Царство Небесно, те Бог ще те унищожи като бранко. По същия начин. Бре, защо ще му унищожи? Ами защото той ми нарежда как да служа. Нали? С коя ръка да помазвам, с коя ръка да полагам ръка. И аз правя обратно. Защото винаги, когато има такова нещо и по църквите, имайте предвид, че това е контролиращ дух. Това е дух на контрол. Това ще правиш така, това ще... и този дух вече взима върх над тебе и почва да те ръководи, да те командва. Този дух на контрол го има навсякъде. Дори в съда. Всички да станат. Обаче аз не стана. Всички да станах, казах. Няма да стана. Сини, Иване, не става сега за тук. Сядай. Ами, какво стана? Нищо. Нищо не ми направи. Седех си през цялото време и слушах глупостите им, как съдиха там Петър Янев, че е вземал някакви пари по 100 лева от църквата, събрали се на вдовиците, пенсионерки, които са с по 200 лева пенсия и за Рождество Христово и ги е занесъл. И го осъдиха на 4 години и половина. Защо е раздал тия пари? И сме свидетели, ето, съдът ни, гонат ни, някои са по затворите. В Свети Александър Невски една жена дойде при мен и казва: брат Петре, дядо Николай, има откровение за тебе, че ти очаква много голям кръст и страшни мъки и страдания. И към виж какво ще кажа, големия кръст и страшните мъки и страдания ги понесе Господ Исус Христос на Голгота. Аз няма да се разпъвам сега на Голгота в метро Исус. Трябва да ви кажа, че Цветко Джонгов, тая жена и тоя свещеник Николай, много скоро един след друг си замина. И кръста не дойде. Две автомобилни катастрофи са ми инсценирали пред братата и на Константин Величков и Самуил. Не успяха. Не успяха, защото така беше наредил Господ. Защото бех предупреден. Колата, която стои на улицата, чака теб, за да те убие. И аз вече знаех какво да правя. А там на Константин Величков бех се скрил зад един стълб и те, когато налетеха с колата върху мен, щеха да се разбият в стълб и избиках вътре: "Стълба!" и минаха покрай мен и други. В Мездра. Пращат в Мездра и ми казват да заваря е така една конзола там, която държи едни трави. Стълбата, когато трябва да се кача, е така. И аз имам електроди и маската и тръгвам да се качвам от тук. Но реших да се върна, да взема още електроди, за да не слизам. И като се върнах, минах от другата страна и видях, че стълбата е така, е закрепена. Крака на стълбата е така. И аз като се кача горе и се обърна на там да заварвам, нали, и ще падна долу в един канал, имаше начупени парчета от панели, от железа и може си представите какво ме чакаше там. И аз извикам моя началник, който беше и там още един колега, и казвам: вие ли служихте така? Извинавай. Върнаха я, я служиха както трябва, качих се горе, заварих конзолата. Отидах си в отпуска и като се върнах от отпуската и двамата, единия беше паднал от една стълба от първата
първото стъпало. Изправил една стълба, стъпил на нея, панал и си чупил тази бедрата. Оре си чупил глеза и двама. И го питам сега един. Гошо, знаеш ли, и двамата с Георги си казва, знаеш ли защо си чупи кръка? Знам. Щом знаеш, няма какво повече да говорим. Щом знаеш и се е опомнил тук, знам. Знаеш. Нали? И какво става? Опитват се, но не се получава. Опитват се, но не се получава. Защо? Еми, защото Господ ни пази. Читат ни за мъртви, ама сме живи. Аз ви казах миналите. През октомври всяка година ми се обаждах. Ей, ще те ликвидираме. Обаждат се път. Абе, жив ли си? Жив съм. А здрав ли си? Ами здрав съм. Ама как така, бе? Ами точно така. И викам, млъквайте, защото може това, което на мене желаете, да дойде на главите. Отивам на работа една сутрин, сутринта Святия Дух ми казва. Няма да влизаш никаква сладкарница, защото вземаха решение да те отрогат. И аз не влизам в сладкарници. Отивам на работа. И към 4:30 един от моите колеги беше през юли месец, голема горещина. Пак беше он. Искам си да пинем сега по една, по една вишна. Вишните са киселки, такива, нали? Те са по... както швепса, но е от вишна. Нема нищо против. В лавката на завода. Сядаме и чакаме. И по едно време му казвам, какво става? Тая вишна бе сега, не берат вишните, кога ще правят? Много се мотам. Абе, чакай. И по едно време донесеха вишните в такова. Ама нема... Мерси. Направи ми впечатление, че количеството ми се вижда в чашата повече, отколкото е в шишето. Обаче забравих за това предупреждение. Вземиха решение за те трога. И бех много жаден, изпи го петък. След обед прибрах се вкъщи и като ми среда един стомах, ама страшна работа. Викам, сигурно ми се спука пандесита нещо. Какво трябва да правя и коленичих започнах да се моля. И като се молих, виждам стомаха, пълен гъмжи с някакви микроби. Гъмжи като мравки вътре. Към сега ще ви оправя вас. Вземах една глава чесън, обех и се изядах като ябълка. И оттам отидах до поликлиниката, казах им много страшно ме боли това, дадаха ми какво беше там? Въглен, хората това знаят. И всичко мина. Отивам понеделник на работа, обажда се един от големите началници в КЗУ, Милчо Вутов се казваше, един човек от къде ги знае всичките имена. Колеги, моля ви, проверете дали в предприятието е дошъл на работа Петър Велев. Викам, да, на работа. Ама, моля ви се, много е важно. От много важно място питат дали е на работа. Ама, викам, на работа е. Ама, чуваш ли какво ти говоря, бе? Ама, какво ще ми чуваш, бе? Аз съм Петър Велев. И той, какво? Ама, ти жив ли си? Ама, здрав ли си? Жив и здрав съм. Е, как така? Еми, ти така. Жив и здрав. Абе, вика, Иван Иванов на работа ли? Викам, няма го Иван Иванов.
Моля ви се, ако той дойде, веднага се обадете на инженер Вултов. Добре, инженер Вултов ще ви се обада. И веднага след него телефона, Иван Иванов е той, дето ме покани. Колеги, обажда се Иванката. Дома е ад. Децата ми, двете деца са с 41 градуса температура. Жена ми има страшна жлъчна криза, пищи и варейка, а сега докараха и майка ми си отрезала пръстите на дарака. Аз си го направих. Не съм го направил. Но, какво става след това? Брат Христо познава Иван Терзийски, вече съм му памет. Той напусна предприятието и отиде в Кремиковци, защото го лъжиха, че му дадат апартамент, че му дадат апартамент. И идва един от директорите и ме пита мен, къде Иван Терзийски напусна? Защо? Защото го лъжите 20 години, той живее в такава, не гарсонера, ми това е, боксонера. Има две момичета големи. Едното момиче вече е абитуриентка. Как да живее в една? И от Кремиковци веднага му дават апартамент. Отива на... добре. Щом са му дали апартамент, няма проблем. Защото едно време аз как бих закъсал за апартамент, казва, ако беха ми казали, ето Петър Велев го ликвидираш и дадем апартамент, ще и да те ликвидирам. И в това време го слуша Иван Иванов и вика, шефе, ще го ликвидираш, обаче има провидение. Какво провидение? Ма ето тук на главата си го опитах. На главата си го опитах провидението. Какво става с бармана? Катастрофира с държавната там, служебната кола, направена мекица. Почна да се няколко дни кара тази, с неговата си кола се снабдява, катастрофира и с неговата кола. Господ чака тия хора да се покаят. И аз напуснах предприятието и Митко Тотото, той го познава, Димитър Димитров, дойде на Булина Ливада и каза, знаеш ли какво стана, вика с бармана, какво е? Двете му дъщери при камбаните челен удар и двете на место. И като знае това майор Николов, казва, който посегна на тебе, всички пострадат. Ти имаш някаква дарба да си наказваш враговете. Никаква дарба нямам, бе, господин Николов. Никаква дарба нямам да си наказвам това. Враговете. Ама те знаят, те следат. Да ви говоря и такива неща, които се случиха, нали? Може ли да се отделвате, като за първи път съм в вашия храм? Стана. Кажи, Ван. На 17 юли 2008 година беше Олимпиадата в Москва. Тогава ме удари една кола. Да. Аз пострадах. Аз съм живее втори живот. Е, това ми помогна. Е, то е лакът. То беше така. Пана. И господин ли, момче ли, той не спря изобщо. Аз не го видях и той. Ти си бил... Да. Искам да ви кажа, че съм безсмъртен, в смисъл, просто не мога да повярвам, можех. Ходих един път гипс, втори път гипс, работех на две работи, отивах при майка ви и тя. Само 20 лева си скрих от майка ви, на всяка седмица си ми даваха... И си 20 си скриваш, и като и аз съм човек, нали? Не. Само един път. Понеже така се случи, че втората работа като хранител,
към същата фирма, по 10 лева ми дава, обаче за, на 30 дена. А пък където работи в обекта и... Да, добре, Ванка, това не е важно, той че си останал жив. Благодари на Бога. Благодаря на Бога, че при тази катастрофа колата те е ударила, но макар че си бил в гипс, си останал жив. Защо ги разказвам тия неща? Защото точно това говори апостол Павел. Нали? Преследвани, гонени, затваряни, считат ни за умиращи, но живи сме. Наказват ни, но не могат да ни умъртват. Не могат. Тия неща ги казвам, защото нека да чуят ония, които се запъват да гонят християните, които и ще да се. Не съм аз някакъв по-специален християнин, че Господ да ме защищава, а Той защищава всеко Негово чадо. И много хора си чудят защо става така. Нали, аз съм слушал такива свидетелства от много хора, какво Господ е направил, как е защитил и как е затворил устата на големи вълци, големи лъвове, които са казали, смазахме те, унищожихме те, унищожихме те. Много хора си мислят, че аз се радвам на това, тия, които са пострадали. Не се радвам. Когато отидах там в Мездра, началника на обед, обекта ме покани да ме инструктира. И вместо да ми каже, че трябва да носа каска, че трябва това да правя, че това да правя, да не забарвам без маска и така нататък, той почна да се подиграва с моя Господ и с майката на Господ Исус Христос. И викам, това ли е инструктаж? Да, това е, отивам на работа. И аз отивам на работа, и почвам работа там, режех нещо, трябваше да някакви тръби там да монтираме. И секретарката му търчи след 15 минути и вика: "Оле, знаеш какво стана?" "Какво бе?" "Абе, шефа го удари една тръба." Ама така го удари, че го просна на земята и го закараха и вика в това, в врат. И кой викам да правим? А тя трепери така, защото тя чу подигравките с Господ, чу подигравките с майката на Исус. И замина. След доста време, може би една година, ме пратиха във Враца там за един редуктор на един кран и казвам на краниската, ела след долу да ти кажа защо чупите редуктори. Защото има парчета, тук режат електроженисти, оксигенисти, ги слагат на подкрановия път и колото се качи отгоре и редуктора се изкърта. Аз не мога да ги чиста, на мен заплата ми е 200 лева. И зад мене чувам един глас. Момиче, слез и слушай. Защото аз разбрах, че който много говори като тебе, много греши. Обърждам се началника на обекта. Много греши. Значи му е дошло в главата къл. По-добре така, защото иначе ще иде в ада. Ще иде в ада. Тия случаи са в живота ми един куп, нали? Помням си, без никаква причина ми пускат без заповеди за наказание. Ама никаква причина. Значи служиха ми бригадир на една бригада спирачна, бригада и управление, поредба управление, която задърстваше и пречеше на конвейера, защото няма спирачки и не може без спирачки да излезе електрокар. И без управление. И от последна тая бригада беха пращали офицер, който да ги стегне там. Нищо не знам. Служиха партийния секретар за бригадир на монтажа. Нищо не направи.
не върви работа. Служиха ме там мен. И аз прегледах всичко и видях, че нормите са добри горе. Долу им казвам, момчета, ако работиме както трябва, аз ви казвам, тоя месец няма да вземете никакви пари, защото вие сте изяли парите на зелено. И сега трябва да си довършите работата, но от следващия месец ви обещавам по 500 лева заплата. С тия норма. И като казах това, имаше двама души, ако има партийни членове, извинявам, ама те века партийни членове. Ние напускаме, как тега ще работим без пари? Ако искате, никого не го задържам, отива и други бригади, що аз си вземал парите преди да си свършил работа. И като почнаха уния момчета, първи, втори, трети, четвърти, пети месец, по 500 лева заплата. Викаме директори, абе, моята заплата е 450 лева. И какво ти я вика тук? Младежи ще взимат повече от мене. Викам, заповядай, но те взяха господин директор, другар директор, ти ще взимаш 600 лева. Заповядай. Не може така. Може. Събра там технолози, бригадири, не знам какви, началници на цехи, на спирачна ребра да се резнат норми. И те казват, ето, трябва да намалиме нормите, да увеличиме фактически нормите, повече броги да, за толкова пари да изкарват. Обаче Господ ме насочи, даде ми акъл, не че съм много умен, но там ме насочи. И аз забелязах, когато разглеждах технологичните карти, че има операции, които не са записани, не се плащат. И това бяха 19 операции. И аз ги написах на един лист, събрал се дирекционен съвет, там и каза, че му режеме норма. Разбираш ли, трябва нормата да се увеличи. Съгласен ли си? Разбира се. Как така? Съгласен съм, за първ път срещаме човек, който вика, че е съгласен. Добре, викам, съгласен съм, режете, каквото искате, правете. Само че тук има 19 операции, които не ни ги плащате, а ни ги работим. За всичките тия 19 операции искам допълнителни карти. Какво говориш бе? Ти знаеш ли допълнителна карта трябва да искаме от министерството, от министъра разрешение? Това е ваш проблем. Ако ми резнете нормите, ети операции няма да ги работим, защото ето технологичната карта има, че те не са платени. Мислиха. И главният технолог се обръща по едно време и вика. Добре, ако не ти пипаме нормите, ще продължавате ли да ги работите тия? Ами викам, няма проблем, ще ги продължаваме. Обаче ме намразиха и какво става? Пускат ми две заповеди, една след друга. От 8 на 6, от 6 на 4 разряд. И аз отивам пред директор и казвам, защо си ме наказвам? Аз съм директор да наказвам, а ти оди се оплаквай където искаш. Не бе, няма да се оплаквам, бъди сигурен. Никъде няма това. Но кажи ми какво съм решил, за да се поправя. Ти знаеш. Ма кажи бе, човек бе, кажи да се поправя. Ти знаеш. Ама нищо не знам бе, кажи ми. Псувал си ме на майка. Аз съм те псувал на майка. Аз въобще не псувам. И тогава сънувах сън, че Бог му говори на него. Той му говори, сигурно. Престани да го преследваш, защото ще умреш. Това го сънувам в сън, че Исус му говори. Облечен в бели дрехи, му говори на него. Той, как ще стане тая работа? И както стоеше земята, почна да се я обръща така и това. Моя спир! И аз напуснах предприятието, и там са коментирали, нали, в партийното бюро, имаше един от ковашкия цех, ме вижда на пазара, каза, какво стана с тебе? А викам, напуснах, не мога да се разправя с тия. Знаеш ли какво стана, вика с директора? Какво? Получи инфаркт и умре. Исус му каза, не го гони, защото ще умре.
Казвам му го да чуят всички, които преследват християни. Няма да стане вашето. Може да ни избиете християни. Ние не се плашим, отиваме при Бога. Ама горко на оние, които посегнат върху Божия чад. Горко им. Ето това е казал сега апостол Павел на коринтяните, че няма да стане това, което техните врагове са намисли. Кои са те техните врагове? Ама юдействащите, дошли от юдеи, налагащи еврейската религия и противници на християнството. И те се борят, клеветят, хулят и днес има такива, които се стараят да ни оклеветват, че ние сме такива или инакви, или каквито и ще да сме мошеници, шарлатани и така нататък. Но трябва да ви кажа, че за всяко такова деяние има последствия. За всяко такова деяние. Когато написах мирния договор и го предложих във Първа евангелска, аз чух глас, като глас от много води на сън. Какво държиш в ръката? Мирния договор на грешника с Небесното царство. Който от сърце го приеме, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ и от рак. Който формално го приеме, няма да бъде изцелен, ако ще да се молят за него много християни от много църкви по целия свят. Който го отхвърли, няма да бъде изцелен. И те започнаха да се присмиват, да се смеят, дори мои сестри, брата, бе, това последното няма да бъде изцелен. Вика, не е така, бе. Нали стават изцеления по целия свят? Те стават, ама тия хора не са чули за този мирен договор. Бог предлага мир на човечеството. И ти казваш, отпърлиш този мир. Е, като отпърлиш този мир, какво искаш тогава? И ние сме свидетели на хора, които беха изцелени от тумори, от раци. Във Първа евангелски ги записвахме една книга началото към 100 души. След това виждаме, че не върват работи, не получават изцеление. Защо? Защото го приемат формално. Те го приемат формално, за да ме угодят на мене или на някой друг, който ме предложил мирния дом. Не се получава, когато е формално. Господ е казал. Формално. И защо се спирам на тая дума? Защото ако приемаме Божието Слово формално, за да угодиме на свещеника, на пастира или на владиката, нямаш никаква полза. От сърце, от цялата си душа, от всичкия си разум, да приемеш и да обикнеш Господ. Тогава резултата е на лице. И на две събрания, на 50-те църкви, в Зъбчето и на Бачо Киров, водещите женските събрания, първо ми извика пастира там да ми каже, че да ми се подиграе. Какъв е тоя мирен договор, бе? Какви са тия мирен договор, бе? Какво е това? Ами викам, на много места в Библията пише и апостол Павел казва, ние сме Божии посланници и ви призоваваме, помирете се с Бога. Ама нема, ние не признаваме твоите мирни договори. Ами викам, ако искате ги признаваме, това е ваш проблем. И жените в тия събрания коментирали и след коментарите заключили. Тия там, Петър Велев и другите, които се молят за болни, са мошенници и шарлатани. И брат Игнат, той го познава, който е бил и на двете събрани, идва и ми казва. И аз почвам да се моля. Господи, моля те за тия две сестри. Нищо не са ми направили. Нищо. Моля те, не им вменявай това за грех. Не им пенявай. Аз им прощавам, от сърце им прощавам. Защото те не знаят какво говорят и не знаят какво правят. И тогава чувам. Няма да им простя. Защото те знаят какво говорят и знаят какво
правят. И знаят какво правят. Двете се разболяха от рак. Молиха се всички църкви в България, в Швеция, в Америка, молиха се. Преминаха си и си отидат. Това е положението. Верни са Божите думи, затова мирен дом. Ако не го вярваш, не го отпърляй и не дай да ходиш. И след това се моля се, защо Господи? Защо тия добри жени си заминаха? Защото е писано в 5 глава от Матея 23 стих. А който нарече брат си безумен, виновен ще бъде за гената област. Не само мошенници и шарлатани, специално за мене са казали, Петър Велев е маняк. Той си е въобразил, че Бог му е говорил, той се е маначил нещо и измислил някакъв мирен дом. И ето го резултат. И те си заминаха. Заминаха. И тогава мъжа на едната жена ме извика, нали, да ходя да проповядам заедно с него и се молеше за мене и искаше аз да се моля за него. Той също беше болен от рак. Бог го изцери и го върна. Защо? Защо него го върна? Защо той прие мирния договор, прие го, че е от Бога, смири се, нали, той е пастир, аз съм един, нали, обикновен проповедник. Смири се, моли се за мене, моли се за него, Бог го изцери. Съпругата му си замина. Защо така? Защото казва тук апостол Павел нещо, което ние не му обръщаме внимание. Какво правят апостолите? Проповядват Словото наистина с нелицемерна любов. Словото наистина да се проповядва с нелицемерна любов. И тогава това Слово е със сила Божия и с оръжията на правдата и резултатите са такива. И ние трябва да проповядваме точно така, с нелицемерна любов. Не да се позмазваме на хората и да кажем, той е такъв, оня пастир, оня владика. Разбира се, ще минаваме през най-различни изпитания и Господ казва, че ония, които предпочитат Него пред баща, майка, син, дъщеря, имот, къщи, заради Него, се получат повече от братя, сестри и имот, но има една дума. През страдание. Ще минат през страдание. И накрая ще получат Божието царство. Ще влезнат в Божието царство. Няма да останат гладни. Няма да останеме гладни и сега. Днеска Дим чуше го, донесе ми там, нали знаете, W, знаете какво значи това? На еврейски език, 666. Да, запишете се. W, значи 666. И ние сега не е страх, че ни тура 660, не се бойте, бе. На всяка храна ги има, ето, на всеки интернет ги има и аз W. А W е, на еврейски език е, отговаря на цифрата 6. Три пъти W, 666. Буква, която отговаря на цифра. На цифра. Всяка буква в гръцки език и в еврейски език отговаря от първата, първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста. Нали? И по този начин те тълкуват, нали, и името на Антихриста, което ще отговаря
на името 666. Само че 600 е друга буква. 60 е друга буква. 6 е друга буква. Разбирате ли? Много са се опитвали да открият това име, но по-добре е да не се опитваме, защото ще направим някоя лъжа и така ще грешим. И тук няколко думи огорчават ни, а ние винаги ми сме радостни. Бедни сме, а мнозина обогатяваме. Нямаме нищо, но всичко притежаваме. Това са апостоли. Такива са апостолите, а не апостоли, които имат собственици на самолети, на хотели. Некой апостол, значи тук в България има хотел на морето, грамаден хотел, и той има ли нещо общо с този апостол и нашия апостол? И тук апостол Павел говори за разширеното сърце, за което свети Йоан Кронштадтски също говори в неговата книга «Моя живот в Христа Исуса». И там казва: много хора искат да бъдат употребени от Бога, но не могат да бъдат употребявани от Бога хора, които имат много стеснено сърце. И те могат да обичат само детето си, или само мъжа си, или само пастира, или само свещеника, и до там. И до там. Бог търси работници, които да имат разширени сърца, широки сърца, които сърца може да поверят и да обичат враговете. Да обичат всички човеци, да обичат противници, да могат да ги обичат. Е, трудно е, знам. Да обичаш врага си е много трудно. Ама трябва да го обичаш. Той, който те гони, който те притеснява. Имах един началник, той сега е покойник, Славчо. И когато ние в моята бригада имаше трима души вярващи, Здравко, брат Цецо и аз тримата, и на обедната почивка си събирахме и си говорихме за Бога. И си четехме от Евангелие. Това го бесяваше. И той започна да ни гони, да ни тормози, мен да ме заплашва, ще те оправя с тебе, ще те пратя при твоя небесен отец. Викам: слава на Бога, там да ида при моя небесен отец, да не отида при твоя отец. Ще видиш. И аз почвам да се моля: Господи, благослови го, помилвай го, отвори му очите, да види, благослови го Господ. И първо го благослови, като го хванаха там на едно место, на самото место, и го набиха. И той доде набит и скривен. Това му беше първото благословие. Но след това го пратиха 4 години в Куба, изпратиха го там сервизен. И аз вечерта се моля и казвам: Господи, не можа ли някакви сиромани да пратиш там, и то антихрист го пращаш в Куба? И го казвам това на един свещеник, а свещеници е брат Петре, и разказвам му тази история. Абе, Бог го е дигнал от България в пръз Украина, да не те тормози и ти памъркваш. Какво мърмори сега? Пратил го е чак от там през Океана. Минаха 4 години, той се върнал там, това време аз бех напуснал, събирахме се по домовете, когато затвориха там малкия салон на Първа Евангелска, и отиваме на вагона при една сестра Янка. Отварям вратата и Славчо до вратата седи. Ма какво правиш тук, бе? Ами вика: дъщеря ми повярва, жена ми повярва и аз се предам. Трябва ли да обичаме враговете? Ами трябва! И от врагове станахме братя. Станахме братя, той стана после дякон в тая лютеранската църква. Така че
Не роптайте за това, че ви преследват, че ви гонат, защото какво трябва да направим? Да разширим сърцата си за тия хора и да се молим. Щом те подгони някой, почне да се моли за него. Ще спре да те гони, защото дявола вижда, че ще го загуби като такъв път, нали? Ще спре, защото той ще каже, ето той се моли за него и ако продължава да се моли, аз ще го изпусна като клиент. И така апостола казва, че на него му е широко сърцето и в сърцата на апостолите има място за всички коринтяни. Но за съжаление в сърцата на коринтяните не е така широко. И затова иска равна отплата. Както ние ви обичаме, така и вие да ни обичате. И по-надолу съобщава и ни препоръчва да внимаваме и да не се прагаме в неверните, защото какво общуване има между правда и беззаконие, между светлина и тъмнина, между Христа и Велиара и между верни и неверни. Каква прилика между Божия храм и идолите, защото вие сте храм на живия Бог, както е казал Бог, ще се поселя в тях и ще хода между тях и ще им бъда Бог и те ще бъдат мой народ. По-добре е двама невярващи да се съберат и да се оженят, отколко един вярващ и един невярващ. Защо те ще бъдат пак горе-долу на един дух. На един дух. Не се правите с невярващи. Ние сме свидетели и мога да ви кажа само за Ала, едно хубаво момиче. Брат Илия доведе на дъщеря. Дойдоха да ме поканат. Ми донесаха покана. И аз им благодарих и когато се моля, чувам. Не благоволя в този брак. Не благодаря. Не благоволя в този брак. И аз им казвам на младо женство. Ей, какво става? Питаме нея в неделя ще е сват. Да не би това да е ти да си неразположена в неделя, а там ще ти дадат и причастие. Да, вярно. Е, отложете го с една седмица. Не може, всичко е уредено, ама добре, ще му кажа на пастиря. Отива, казва му на пастиря той. Абе, не го слушай това, Петър Веле. Бабини, деветини. Бабини, деветини. И се ожени. Аз бех на сватба. Свекъра й в ресторанта извади един пистолет. Бам, бам! Една гюротия беше там, танци, бикове, красъци. И след един месец се разведа. Не благоволя. И какво се оказва, че това момче е наркодилър? И Бог знае. И Бог знае. Е, прегнали са се с небе, прегна се, ама тя за времена роди сега неко момче и тя си е майка. Сега такава, как се казва, самотна майка. Не се прягай. Защо? Защото не може. Какво общо има между светлината и тъмнината, между правдата и беззаконие? Какво общо? Затова, чуйте го добре. Излезте из средата им и се отделете, казва Господ, и до нечисто не се допирайте. И аз ще ви приема. Когато не се допирате до нечисто, ще ви приема. Защото когато, нали, ме питаха на Господна вечера някои сестри, когато са неразположени, може ли, трябва ли да участват, да я си кажа, не трябва. Научете се да знаете, ама това е Стария Завет. Нема и Стария и Новия Завет, нечисто е нечисто. Къде го пише в Новия Завет? Ето, чуйте ми. Не се докосвайте. И когато те е казали там в Конгрешанската църква, те се изсмяли и казали, ха, тия на Боли, лива да правят
разлика между чисто и нечисто. И ми правиме. Правиме и ще правиме разлика между чисто и нечисто. И ще се пазиме да не се докосваме до нечисто. Имам три предупреждения от Бога, за които ви казах, че чух глас да го приберем или за трите непослушани. Тия три заповеди бяха 10 часа да си бъда в леглото. Не знам защо. Господ знае. На няколко пъти Святия Дух казва на други хора, казва в 5 часа сутринта да си на молитва. И когато съм 5 часа сутринта на молитва, няколко пъти Святия Дух ми говори директно, чувам мъжки, властен, много приятен глас, който ми казва това, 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 това. Грехът на Петър Боргов е като грехът на Георги Бакал. Присмивал се, подигравал се и хулил богослуженията в православната църква. Затова е болен от рак. Отиваме, казваме му с Димитър Крич. Вярно е. Вярно е. Ама какви са тия, вика, капели на главите на владици? Ама какви капели бе? Това са по образец Бог даде на Моисей да се направят тия митри върху Арон. Ама апостолите не са носили така. Ама не са, ама те не са от левиевото коляно. Те не са от левите, те не са. Това свещенство в Новия Завет е съвсем друго. И ти се подиграва с това, което Бог е наредил да се направи. Да се прави. И не иска, не иска да се покрай си и премина човек. И така няколко пъти в 5 часа сутринта Господ ми е проговарял, но не кога, но не всеки ден. Но Той иска 5 часа да съм на молитва. А като си легна в 1 часа, няма да се събудят. И затова заповедта му е. И затова не ми сърдете, телефона пак го изключих. Защото от 2-3 дена започва тук пак да ме поде в главата и телефона ми се дясната ръка и един след друг звънат и говорят по един час и им казвам, а кажете, нема време да говорим. Ма чакай да ти кажа. Ама като поговоря с тебе ми олеква. Ама поговориш един час, мене ти олеква. Мила там, на болина ливада е, да, ще говориме, ще се оговориме, ще идеме половин час по-рано и си говориме, ще идеме с тебе в една сладкарница, ще седнеме да пием по едно кафе и си говориме, не по телефона. Обаче никой не ми вярва. Какво беше видението? Започнах по едно време да не мога да пазя равновесие. Хода по улиците и е така, не мога да пазя. И се моля, Господи, какво да направя? Отивам на лекар. Лекари ме праща при невролог, невролога при кардиолог, кардиолога при не знам какво. И ми написаха 13 лекарства. И викам аз, ако ги изпия тия 13 лекарства, по три пъти на ден, край. Видеха ми смета. И се моля, каква е причината, Господи? И виждам видение. Телефона ми е на масата. На масата на 1 метър от мене. И пулсира с една червена светлина и се чува звук. Пиво, пиво, пиво. А този звук аз го познавам. Когато работех в Айско Злодой и когато има радиация, този звук почва да пищи и се дава такива червени сигнали. Хората да се махат да излизат от реактора. Нали, вътре работехме, имаше с радиоизотопи, се снимат заварките, нали, за да се види има ли шупли. И тия заварки са с радиоизотопи. И те облъчват хората и трябва да бягат. А мен ме облъчва телефонът. И се появи една толкова голема ръка от лаката до тук, е толкова голема, хвана телефона и го изсвърна. Оттам е проблем. Обаче мина няколко месеци и отново същата история. По един час ме държат на телефон. Като имате да ми кажете нещо, кажете, брат Петре,
Сина ми е болен, дъщеря ми е болен, моля ти се, моли се, трябва да се помоля. Това е. Но това сега съм го изключил два дена, защото ме боли главата. Ще тук да ме промие като пирон. Аз на десната ръка, нали говоря. Обаче ви казвам, и при вас се наслоява, и при вас се натрупа тая радиация, защото имате предвид, че аз съм хранен с изотопи в биологическия факултет. Сънувах сън една сутрин, днес ще ви нахранят с изотопи. Внимавай! И отиваме да работим в биологическия факултет и там слагаме радиатори по канцелариите и в една лаборатория. Влизаме вътре и лаборантката ме погледна, като че ли ме познава, и се стресна и се оплаши. И гледаме като парализирани и казва: ами, тук ние работим с изотопи. И пиво и свъркнал. И отида века. И на обяд ни носят по една кола, по едно кафе и по един сандвич. Маргарин с шунка. И на мен ми минава през главата тая мисъл. Изотопите са върху маргарина. Обаче аз не обърнах внимание. Бех заслепен, един път чух, втори път и като се наядах между стоя в стадин. Оксижениста и на другия ден се поддухме и двамата. Целите оттекохме и се поддухме, главата ме боли, краката не мога да хвана. И той замина. Той замина за Бургас и оттам го докараха умрял. Обаче аз се молих и казвам: Господи, апостол Павел е минал до третото небе, е хвърчал и радиацията не го е увредила. А пророк Илия отлетя от небето и ти го запази от радиацията. Можеш, Господи, да ме освободиш и да ме изцелиш. Не можех да хода, страшни болки тук в тазобедрените стави. И тогава ми беше казано с много, може би десетина откровения, какво да пия, какво да ям, веднага дистилирана вода, веднага да намери дистилирана, веднага се намери. Когато Господ върши работата, моята съседка я питам: абе, нека не можеш да ми намериш? Ами да, аз съм лаборантка, ще донеса една дамаджана. Веднага пристига. Трябва и друго нещо. Намира се веднага, защото Господ ги подрежда. Но тия болки в краката не можех да хода. И като отидах да ме прегледат, тази поликлиника беше до Първорайонно. Влизам там и два мъже на халтака след мене и лекарката казва: ама има човек тук, бе, бъдете. Ма не, ние искаме да минеме преди. Ма не може да минете преди него. Излезете и ги изгоните. Казах и цялата работа и тя казва: ето ти 6 дни отпуска, виждам полиция изразва, че си много зле. След 6 дни ще дойде да те пратя в Първа работническа болница, там нали нещо трябва да те лекува. Отивам след 6 дни, ония двамата са влезнали след това, ми се е настроили и тя казва: ами нищо ви няма. Нема ви нищо. Абе, госпожо, аз не мога да хода, как да ми нема нищо, не мога да хода. И там един от моите колеги беше дошъл, той също беше отишъл, и ме придружава и ги псуваше по път и вика: тия престъпници, бе, как може? Отивам да си занеса болничния. Трябва да се завери от този, как се казва, лекар в предприятието. И той казва, директора каза, твоите болнични да не се заверява, защото ти имаш лекари-приятели,
И затова няма да ти е. Викам, добре, скъсавам, ви го пари. Няма да ги дам, но има работа. И хлопва. И казвам, Господи, цели краката ми. И тогава сънувам сън. Нешка робе. Идва и ми казва, искаш ли краката ти да оздравя? Искам. Ще стоиш на един крак, като щъркам. Така. Ще стоиш половин, един час, после до други. Така. И аз почнах, повярвам го. 5-6 пъти го направих и болките от краката и от чумяка. И сега брат Георги на Теменушка, абе вика, боли ме на доведената кост. Вика му, питай да стоиш като щъркал на един крак. Ама не на това, дето не те боли, а това не те боли. И следващата седмица брат Георги каза, работи бе, абе работи, 2-3 пъти стоях на един крак и се оправи. Ама защо работи? Защото е повярвал. Ако беше гъл, на това ли ще ме изцели? И да стои, пак няма да бъде. Въпросът е на вяра. Въпросът е на вяра. Елисей, казана на Еман, иди се потопи 7 пъти в реката. Тая е мръсна река, няма ли... Има в Сирия, има толкова бистри реки, тук ще се потопявам. Еми, ако искаш. Когато му казва, ако би ще накарал да направиш нещо големо, ще го направиш, нали? Ама да се топнеш във водата 7 пъти, какво е толкова страшно? И щеше си замине и така ще си занесе и проказната. И колко... Аз мислих, че той ще дойде, па ще положи ръце, па ще призове това. Ама ти мислиш и ти правиш сметка и план как да стане. Как да стане? И сега ми се обаждат едни сестри, които се оплакват, че се молим за дъщерите им, за синовете им, няма резултат. И аз им казвам какво трябва да направя. Е, какво да направим? Викам най-лесното, което трябва да направите, за да бъдат децата ви здрави. Първо, мълчание. Мълчание, няма да им говорите. Второ, упование на Бога. В мислите къде и да ходиш, надяваш се и уповаваш на Бога и му казваш, Господи, детето ми, Господи, в мислите си, в мислите. И трето послушание. Като каже Господ нещо, направи това, ако не го направиш, няма да стане. Ама то, нали, ние имаме сега, нали, там, какво беше, интернет, може да провериме. И аз съм уверен, че тая Диляна, ако беше послушала, нали, да вземе половин килограм месо, да го увари и да почне да пие бульона от месото, ще си да проведе. Обаче май, не, интернет казва, че това е опасно. И какво опасно бе? Какво е опасно да увариш половин кило, телешко и да изпиеш бульона? В интернет пише. Наистина в интернет пишат верни работи, но пишат и фалшиви работи. Димчо е свидетел с микрото. В интернет какво пише? Ние му казваме в интернет какво пише, не знам. Обаче ти казвам, ако отидеш на химиотерапия, до тук си. Ще те унищожи химиотерапия. И синова ми, вие добре го насърчихте баща ми. Абе не отивай, здрав ли си, здрав съм, ядеш ли, пиеш ли, пиеш. Отделнителната система работи ли? Работи. Храносмилателната система работи ли? Работи. Работиш ли то ли? Работя. Какво иска сега? За кого ти е тази химиотерапия? Докторът каза, че може да има някаква клетка, ракова, която трябва да я ликвидира. Аз ти казвам, не отивай. Жена му заболека, ти му казвам, Димитри, не отиве, бе, послушай, бе, не отиве на... Не, аз си я проверя. Отиде на химиотерапия и след 3-4 дни се ми му се върна. Бате Пепи, какво в Пепи? Той е Петър сега. Баща ми почина. Какво стана, бе? Еми от химиотерапията, страхотно възпаление на там, където са го оперирали преди време, нали, тя атакува тая
тия химикали атакуват най-слабото място. Такова възпаление, че сърцето справи това си за ми. Защо? Защото не иска да слуша. Защото не иска да слуша. Нали? Аз не ви казвам, не дейте да ходите на химио, не дейте да на облачване, но всичко това е страшно. И така, това запомнете. Отделете се и не се докосвайте до нищо нечисто, зла. Бог е свят. Бог е свят и иска святи хора. За да ни приеме и да ни благослови и да ни изцели. Мълчание, упование на Бога. Сега имаше миналата неделя беше брат Тодор Еко. Какъв беше това светия? Свети Палама ли беше? Дори Палама ли беше? Идея на какво? Миналата или по-миналата? А? Тази сегашната беше кръстопоклонна. Миналата. Миналата беше в март месец на Григория Палама, точно, на 27. Чух нещо за това Григория Палама, че през цялото време е била в храма и стоял в храма. И негов приятел бе, какво правиш там в този храм? Ами вика, моля се на Бога. Е, какво има да му се молиш толкова? Много ли работа има да кажеш на Бога, че трябва да му се молиш? Нема мола си само за едно нещо. Да бъде угоден на Бога. Или за какво правиш толкова време в храма? И той му отговаря. Мълча! Стоя в храма и мълча. Това право. На това, което е писано, нали, то в другите преводи е по друг начин. Вашето, как беше? Безмълвие и увереност. Безмълвие и увереност. А тук православния превод е мълчание и уповаство. Вашата сила, християни, е в мълчание и уповаство. Ние обаче мислим, че в говоренето ни е сила. А в говоренето, многото говорене, греха е неизбежен. Неизбежен е греха. Когато изговорим един куп приказки, ще сгрешим и ще оскърбим Святия Дух. И затова знаете, че в Стария Завет още Бог пращаше някой пророк и му каза, иди там и никого не поздравявай, мълчи, иди и свърши тая работа и той я върши и се връща. Защо? Защото като заговори, оскърбяваме Святия Дух и да си отделяме. Като имаме проблем, замълчете, застанете, представете проблема, без да го разказвате налево надесно и чакайте Бог да го отговори. И тогава ще въздадете на Него слава. Ще видите, опитайте в най-дребните работи. Нещо не може да го направите. Господи, помогни ми! И чакай, и ще ти помогне Господ и ще го прослави. И ще го прославиш. Но не може да се отделиме, някои казват сега, от този свят, защото ние живееме в този свят. Живееме, но не може да ставаме съучастници. Ето сега, днеска, нали, аз малко поснах там да видя новините, има някакво предаване, някакъв филм рекламира, това е реклама за богомилите. Българите богомили, които във Франция обиколи целият свят и сега правят някакъв филм. Ще има и конференция. Конференция Преслав, Велики Преслав, столица на... И конференция ще има. И сега Бог да благослови водещия. Защото той е автора на филма, рекламира Богомил, вик, богомилите са християни. И той казва, бе, какви християни са? Ма не бе, те също са християни, само че не приемат тия власти, земни, не знам какво. Ама не са християни, бе, човек, бе, те са еретици. Бог да го благослови, той е водещия. Е, да, ама нали, те са християни. Ама не са християни еретици. Те са еретици.
И сега ще търчиме да гледаме този филм. И кой има да видим там? Но показаха, той е равностранен. Нали? А пък днеска пък гледам един, вчера ли, днеска ли гледах, днес един на гърба му, на една кола, той е равностранен кръст и вътре череп. Е това кой? Това християнство ли му вика? Това е сатанизъм. Добре, да се молиме, да помниме, че каквото и да става с наш Господ, има грижата да ни пази. Той ще ни пази, ако сме Негови служители. И нема, никой не може да бъде по-голем от Него. Никой. Никой, много пъти съм ви казвал, когато искаха да ме смачкат в завода, накрая Владимиров казва, те, има човек, имам, некой министър, по-голем, Тодор Живков, по-голем, няма по-голем от Тодор Живков, има, мисли, мисли, казва, Брежнев, Симеон Брежнев е по-голем, той не може да загрезе, какво става, по-голем е от Брежнев. Нема ги, Тодор Живков и Брежнев сега са видели, има ли Бог, нема ли. Сега са видели, има ли Бог. Не им се сърдиме, но това е положението. Имаме много голям защитник. По-голям от Брежнев и от Тодор Живков и от всички. И той ни пази и ни помага. И той е и с вас. Вярвайте му. Той няма да ви остави. Дръжте се за него и не се бойте. Добре, кажете вие нуждите си, сестра Бойка. Да се молим за Криси, за Кристина. Майка ми се обади преди да тръгна по телефона. Криси. Криси, да, Кристина. И той в събота Милиса, щеше да изцарява пламен. И той си въобразява, че ако Криси изпие една чаша от причастието, Криси без вече е напуснен. Не е насилно, ще там да пие още, още. А, ти стана лук. А? А, ти стана лук. А, след това и Васил е бил, и съпруга на Розалия, и Розалия, и Кристина, цялото семейство са били в събота. Бяха... На богослужението и са взели причастие всички. И след това, казвам, вкъщи е ад. Но това е демон, бе. Това не сте. Не, тя просто моли да се моли. Ами, айде, бе. Няма ли кой да им каже? Няма ли кой да им каже? На натоварени човек с причастие. Натоварени, да. Абе, той иска, защото миналия път... Кой бе? Не минал, пламен. Преди месец или кога е било, аз не си спомням, не съм от... Не съм бил там, как е станало, защото нали, аз правя питката, ама имало един път и като й дадах три пъти вика, едно след друго и тя се оправи. И Криси вика е свободна. Абе, как ти е свободна тя? Майки се обажда, троши, пърля, какво. Може ли ту да е свободна, ту да не е свободна? Може. Възможно ли? Еми може. А, да. Може. Молец, молец. Идват повечко. Добре, нуждата представя. Представена е нуждата, моля ми се. И за всички... Нещастна фамилия е това там. Той е гибарти, той е нечестив дух. Събаря, удрая, беше си ударила, тук си чупила зъб. Да. Паднала се ударила от масата ли. Да, и така, ще се молим. За Криси, брат Криси. Не ставам да ни пречим това. Да. Няколко търтам воля, аз приемам на кое? И което го да. Първо, второ, трето го приемам и си го напечатам. Да. Което го сега. Обаче друг път търтам воля ти си казва, абе, трябва да фанеш, да им повтаряш, да им говориш. Ако трябва, вика, удари му един шамар на дъщеря на син, да да влезат ето сега. Това е съвсем като централност. Ема, това е съвкочу, кога го прилагам, да и аз сега вече не мога да удрям, защото съм удрил. Когато имаш проблем, когато имаш нужда, ми дъщеря и син, трябвало е да ги възпитаваш от малко. Не съм ги възпитал, аз съм го изповел. Ема, продължавам да ги възпитаваш. И сега само им го
говоря. Вижте, това не е както трябва. Това не е хомеопатията, не е от Бога. Йогата не е от Бога. Знам така. Аз да ти кажа. Аз сега другото. Това кога трябва да го практикувам и това кога трябва да практикувам. Според теб. Когато има сериозен проблем, трябва да мълчиш и да уповаваш на Бога. Когато на блажения Августин, майка му се е молила, постила, молила се, постила и накрая казала: «Сине, до тука съм. Предавам те в ръцете на Бога, ако трябва да те прибере, ако трябва да прави какво иска с тебе, само да ти спаси душата. Повече няма да се занимавам с теб». И млъква. И тогава започва да говори Господ. Поговори там чрез хората. Ей, безбожник, ти си безбожник, ти си безбожник, той лега да спи, безбожник. И накрая се покаява. Господ го взима и става църковен учител. Един от най-главните църковни учители на католическата църква. Еми, предаде го в ръцете на Бога. Ама ти ги предаваш, ама не го предаваш. А на другия ден, ма чакай Господи, аз го предавах, па той сега виж какво прави. Еми, прави, ще чакаш, ще мълчиш. И ще уповаваш на Бога. И ще видиш. Ама ако го шамароса нещо, за да го поправи, нема да роптаеш. Защото Бог така ги възпитава. Как да ги възпитате? А има и моменти, когато вече са, народа казва, изоглавени, и Господ нема и да ги поправи, каквито са синовете на Или. Къде бяха синовете? Свещеници бяха. И какво ми каза? Прати един Божи човек. След това чрез Самуил. Повтори го това. А той си има, бе, мое, моля ми се, не ме излагай. Какво ще им се молиш? Ще му удариш два шамара? Ще им се молиш. Моля ти се, сине, моля ти се, дъщеря. Какво ще се молиш на детето си, бе? Какво ще му се молиш? Моля ти. Значи така го разбирам. Като вида, не съм я забравял за негова неправота се върши. Казвам, един път, два пъти, три пъти, така пише в словото за неверност. Кажи му един път, после викни един свидетел да му кажеш пред него, два пъти ти му кажеш, пред свидетели и трети път пред събранието и след това ти бъде като езичник. Демек, оставя го, Господ са това. Еми да, няма сто пъти да му казваш, казал си му и отминаваш. Па той вече, ако не иска да слуша, има последствия. Така че не знам дали ме разбрах. Когато се молиме за нещо от сериозна нужда, за тежко, уповай на Бога, млъкни, не говори, защото в многото горе сега на Кристабела ми се обажда, трябва и към неделя, аз си бях изключил телефоните, да се видим и да говориме. Но няма какво да говориме. Какво да говориме за Кристабела? Аз не мога да се моля. Разберете ме. Отидахме там и тя коленичи и аз искам да кажа една дума и не мога. Ето тук се знаме и не мога да кажа една дума. И се сетих за Валам. Не мога да благослова това, когато Бог не благослава. Той не я благослава, Диляна, ама тя им е дете. Ама тя налепили такива пресупени кръстове, обърнати наопаки, какви ли не боклоци въставят. И някои работи изсвърли, ама някои не ги изсвърли. И не мога да кажа една дума. И сега тя иска да дойде дома у нас с баба, майка си, бабата там, нали, защото трябва да говорим. И какво има да говорим? Очистете си къщата и Господ ще освободи. И като очистиха голяма част от къщата, освободи ме и се помоли, нали? Обаче тя малко се подобри. И когато ѝ казва това, напред това, да е, нищо не приема. Не приема, защото тя е натъпкана Кристабела с тия на Лидия Ковачева, на други там, че това трябва да яде, че онова да не яде, че... Абе, каквото и се яде, това да яде, бе. Каквото се яде на човека, това да яде, ето директора на Пирогов онзи ден го каза, там двама лекари казват, това трябва да се направи, искат да опазят българския народ, нали, да не яде пържено, защото като яде пържено, много хора се разболели и партии се увеличили и това се увеличило.
Еми аз знам на село, като бех дете, от декември, като заходят прасето, до април всеки ден се пръжи. Всеки ден пръжки с прашко, пръжки с не знам какво, такъв качамак с пръжки. Ами това беше и целият народ ядеше. И що не беше болен и не умираше. И затова това директор ми каза, ами оставете хората да е кой кой ще бъде. Абе, когато му се яде на човека, това да яде. Това да яде. Това е положението. Обаче те имат своя воля, имат свои схеми и планове как да бъдат изцелени децата им. И като правят тия схеми и планове, нищо не се получава. Защото утре ще кажат, благодарение на моите схеми, моята дъщеря е изцелен и освободен. И затова бих казал, млъкнете, сърдат ми се. Ето вчера една сестра ми се сърди там. Викам, половин час говорим. Трупаме грехове. Пасторе, тръгваш ли? Трябва да отида, защото за фаси половина имам ангажимент. Ванка, довиждане, Господ с тебе. И Бог е с вас. Пак да поядай. Ако искаш, пак да поядай. Ако ти харесва. Ако не ти харесва, един от друг. Къде да отида другата? Добре, добре, Ванка. Аз любим имам приятели. Добре. Пак ще ме правил. Добре. Само понеделник. Само понеделник. Да знаеш. Добре, да се изправиме, да се молиме. Да защита от грабители. От врагове. Грабители. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, че имаме тая възможност да се молиме за всеки един от нас. Молиме Те, благослови и този наш брат Иван, който за първ път влиза между нас. Помилвай го, Господи. Промени сърцата на дъщеря му, сърцето на сина му. Промени ги, Господи, да потърсят баща си, да се погрижат за баща си. А и Ти се погрижи за него, Господи, благослови го със здраве и сили. Алилуя! Молиме Те за Кристина, Господи, милост за това дете. Тя е обладана, не знаеме причината, Господи, но ние знаеме, че Ти си над всички сили и всички власти, защото сам Ти казваш, даде ми се всяка власт на небето и земята. И всички сили в небесните, земни и подземни места са Ти подвластни. Затова Те молим, Исусе, да заповядаш на тая сила, която тръшка. Кристина, която я измъчва, която й говори, да напусне духа, душата и тялото й. И да отиде там, където Бог е определил място. В името на Исус. Да напусне тялото и този дом да бъде свободен. Освободи този дом, освободителю на духовните роби. Милост за Розалия, милост за Васил, милост за Кристина. Господи, смили се за този дом. Благослови и помилвай този дом. Милост, Господи, за майката на брат Иван. И Сирия, Господи, помилвай я. Смили се за сина му Георги. Води го към спасително покаяние. Освободи го от всяко зло. Да, Господи. Молиме Те отново, Господи, за тия жени, които имат проблеми, туморни, ракови образования в черния дроб. Даниела, изцери черния дроб. Изцери я, Господи. Смъмри този дявол, който измъчва, Господи. Свържи този демон на рака и изхвърли го от духа и от тялото й. Изхвърли го от дома и прослави се в живота на Даниела. Също Те молиме, Господи, за Катерина. Господи, ние ходиме не с виждане, а с вяра. Състоянието е трагично, тя кожа и кости е пожълтяла цялата. Но Ти си мощен да я възстановиш, защото аз съм свидетел, че в такова състояние беше павлина и Ти я върна от смърт в живот и я прати и тя се върна и на работа. Да, ние Те молиме, Господи, за Катерина. Съвършено и царение и съвършен мир. Милост, Господи, помогни ни
Опази, ето, молиме те за децата на брат Христо. Той говори, говори, но ние те молиме да му помогнеш. Ти да им говориш, той да не им говори, а вече ти да им говориш. Той да говори на теб, а ти да говориш на тях. Защото знаеме, че когато ти проговориш, хората се замислят. Благослови ни и помилвай ни. Молиме те за сестра Галя и за целият дом, за внучета, за зетове, за дъщери. Молиме те за сестра Мара. Боже, благослови и нейния дом, и нейните деца, и нейните внушки. Господи, помилвай сестра Станка, мъжа й, дома й. Милост, Господи, за сестра Цецка, за Иво, срещни го, развържи го, пази го, Господи, да не дойдат върху него атаки на противника и развържи го от цигарите, от алкохола. Милост за дома на Димчо, Господи, благослови баща му Димитър. Ето ти си го предупредил за тия нечестиви, лукави сили и лукави личности. Опази го, говори му на сън в нощно видение и промени сърцето му. Амин. И благослови целия им дом. Амин. Опази, Господи, сестра Ваня, защити и опази я. Господи, слава тебе! Мило за брат Ясен, и цари ушите му, отпуши ушите му, Господи, и прослави се. Алилуя. И благослови брат Иван, сили и здраве му дай. Молиме те, Господи, за сестра Таня, за Стоян и Даниел, помилвай тия синове, Господи, и води ги към спасително покаяние. Слава тебе. Молиме те, Господи, да те познават, да те търсят и да ти помагат. Господи, милост за брат Тодор Патриков, благославай го, ръководи го, помагай му, употребявай го, отварай врати за благовестие. Благослови брат Георги, Господи, помилвай го, сине да ви насмили се за него, за сестра Христина, пази я, укрепявай здравето и силите. Господи, благослови домовете ни, благослови роднините ни, благослови ни и помилвай ни. Моля те за брат Иво и неговия дом, за неговата съпруга и дъщеря, пази ги от всяко зло, да не се отклонат нито наляво, нито надясно, и самия него, пази го и по пътища, пази го. Пази ги от настинки, всички нас ни пази, от настинки, от заболяване, от нараняване. Алилуя! Алилуя! Господи, молим те и за брат Панчо, бъди с него, ръководи го, употребявай го на Божията нива. Благодарим ти, Господи. Молиме те за всички наши брати и сестри, благодаря ти, далечни и близки, помогни ни да бъдем внимателни, да бъдем с съчувствителни сърца и с помагателни ръце към тях. Едни на други да не се хапем, но да си помагаме, да се превръзваме, когато имаме рани. Господи, помилвай ни! И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, Отче наш, и те молим. Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от злоговия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярно да те видим, Бог Отец, Съдържител, Отец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове,
светлина, светлина от светлина, Бог, Бог, истинен от Бог, истинен, роден, не сътворен, един от същите същата, и чрез Словото всичко е само, който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Света, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа, живото яще, който от Отца и Слово, комуто се поклани и възслави, и който е говорил през пророци, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на крещение за прощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да. Може ми да За Кристина. За Кристина също, да. За Кристина. За Крис. Нещо пред лицето й стои, пречи. Като пред снимка, така. Някакъв предмет лъскав. И той е подлъгва също. За Катерина една свещичка гори, както тази на свещ. За Катерина. За Иво. Едно младо момче, Ян и тъмен кон. Иво. Тъмният кон е анархия. И за брат Тома Петрик. Трябва да има ред. Кога става, какво прави душата му анархия. За кой? За брат Тодор Патриков виждам един свещеник, облечен в черно рашто, отпред с такава жълта лента и с черна калимярка. Ами крайно време... Свещено полито. За поп. Какво, брат Христо, за Кристина? Какво си чул? Какво си чул за Кристина? Една дума. Коя? Майка. Майка. Да. Майката може би не се покорява на Васил, може би тя е командир към Тодорови, а Васил трябва, припомням ви, има герови дени за 5-6 мъже, беха се наредили и чувам, не, това сън беше, на сън и беше забрах тази дени. Тия мъже, от сърце приеха мирният договор и се покаяха. Децата им и внуците им ще бъдат освободени, изцелени и спасени. Амин. Мъжете, защото мъжът е свещеник в семейството, а може би там мъжът е почекал при. Нали? Той си грутува човека, ама той трябва да повярва. Той да извика, бащата да извика за Кристо. Така е. Друг, има ли нещо? Имаш. Ами иначе за Кристина очертания на патенце, като това гуменото патенце. Това беше за Кристина. Добре, кажи да нема някакво такова, някаква играчка патенце.
и не приемайте никакви подаръци. Разберете го, че си има хора, те не готуват, подскачат, но ето казвам ви, пастир. Детето му не може да ходи. Аз отивам от тях. Молиме се и виждам едно слънче. Викам, има ли такова слънче? Има, дай. Дай ли едно? Разрезахме вътре разни мърсоти в слънце. Кой подари това слънче на детето? Ами на брат ми и жена му. На брат ми и жена му. Те дълго време нямат деца. И това има в нея слънчето омраза. Не мога да кажа, не знам. Възможно е и самите слънчета предварително да са осквернени. Дете се купува такива подаръци и не носете и вие подарък. Защото не е угодно на Бога слънчета, маймуни, мечки и така нататък. И оттам занимават се, ето казвам, съм и в Ловеч. Моля се, виждам едни чехни. Викам, има ли държавата? Има. Дай ги. По Волги и като полази един стул по кръгата ми, сатана, в певето ми са, смагасите, вън! Викам, дай ми тия чехни да ги пъдам, че ти купа друга. Не, те са ми подарък от една сестра. Е, викам, аз си отивам. Отивам си. Ама нема ли да се моля? Какво да се моля? Святият Дух казва, че е направил обиди на дъщерята и тя не е добре психически и тия чехни трябва да ги свържиш, да ги сгориш, а ти за едни чехни, които струват 2 лева или 3 лева. Ма ти разбираш ли, че са ми от една сестра, която аз много я обичам. Не се струва, може тая да се още преди сестрата да ги е купила от пазара, нещо да я направя. И не се съгласи. И аз се привръщам. Разбирате? Благодариме на Бога, че той открива. Брат Петре, да. Това вече изхвърляш лимчето това от керамика да разбува. Кое? Павел, Павел. Да. Да не си беше купил да лимчето? Да. Вече го изхвърля. Това е пояс. Пояса, пояс. Да. Е, това на Боже. Дай Боже. Ама той казваше, като ида там на това ми е добре, като ми хода не ми е добре. Ама не е верно. Е, слава Бога, добре, дай Боже да се упомни да се изтия керам. Това е източни религии, умислени, отбълчиви неща и така. Ами добре, да привършваме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С народа ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. И църквата Христова в България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.